Двамата ни гости по време на рекламите. Надявам се, ще продължим. Току-що научихме, че новият американски посланник вече е пристигнал в София. Добре дошъл, да му кажем. Добре дошъл и дано е по-активен, колкото по-активен от предишния. Може би, ако изпратите екип пред американското посол, ще ги види как са наредили в колона по един днешните политици и чакат да бъдат прети да си водят ръка. Добре, ние се върнем. Може би, само да вметна. Може би за това е причината да ни излязат с официални обращения след изборния ден на 2 април част от партиите, защото чакат да получат указания от новия посланник. Според вас, господин, чакаха някой пръв да мигни. Не, спад, сега го схващам. Чаках пръв да мигни. Сега в интерес на истината... Тъмни централи... В интерес на истината ППДБ, не знам кой ме е внушил, че те ще бъдат 100% сигурни победители. Малко стана комично. Аз, въпреки че им симпатизирам, стана малко комично. Така не се прави. Значи, първо, кампанията на ППДБ не беше от добрите кампании, за разлика от кампанията на ГЕРБ. Не че ГЕРБ кампанията беше добра. На ГЕРБ кампанията беше отвратителна. Това беше най-калната кампания, която ГЕРБ е водил, поне откакто аз ги има, така ги гледам по избори. Нямаше нещо, в което да ни бъдат обвинени техните основни опоненти от ПП основно, ДБ по-малко, но основно от ПП. Нали, това, което и най-интересното беше следното, че ГЕРБ не се стараеха в тая кампания да докажат, че нещата, които се говорят за тяхното управление, не са верни. Напротив, те искат да кажат, че това, което се говори за тях, те и новите го правили в по-големи размери и за по-кратко време. Така и повече дългове на това. Не е факт. Значи, не е факт. Бойко Борисов 12 години управлява и краде, нали, така, по общи те момчета, какво откраднаха? А те за 8 месеца разсипха държава. Какво откраднаха? Набутани в огромни дългове, 90 милиарда. Значи да кажем следното. Затова казвам, че Бойко е скрита лимонка. Защо е скрита лимонка? Руската хибридна атака. Ти с Бойко, аз не мога да разбера, що сте противници. Значи ти с Бойко мога да си пасне тия разкоши. Може и мъж да играе с Бойко Борисов. Ма и с Христо Иванов. Говорим такива неща, че те направят дълг. Значи, какво се случи по тяхното управление? Случи са, първо, COVID да продължи, войната се случи. След това, Русия ни постави пред свършен факт, спря газа. Спомняме го. Разбира се, че го спря газа. Чести човек. Спря го газа. Чести човек. Спря го защо газа? Го спря Русия газа? Защото Асен Василев разпореди на бившия шеф на Газпром да уведоми на Булгаргаз, да уведоми Газпром, че няма да се съобразят с новите условия. Ама той пише договор, бе, генерал. Пише договор. Може някой Германия, Италия, Франция, защо? Германия, Италия, Франция. Частните фирми. Би малко като Гьобелс, нали? Не персонално. Частните фирми може да справи, но сега момента... И налъжакът са повтори 100 пъти и става истина факт. Добре. Искам да... Германия взима руски газ сега. Взимаме. Как да не взимаме? Къде да вземе? Както и България. То няма. То няма откъде. Във връзка с кампанията предизборната, посредниците в газта, руската газ след прекратяването, един от посредниците финансира с 500 000 лева кампанията. Аз такива информации нямам. Човек хвърля в пространството на различни твърдения. Това е руска хибридна атака. Заказваш нещо, което има малко вярно и много невярно. Първо, в България, те наричат евроатлантици, политици, анализатори от всякакъв калибър. Добре, айде вие. Политици, евроатлантици, анализатори, експерти, евроатлантици, медии, чужди, уж български медии, но чужда собственост. Значи, медиите са медии. Те имате трябва да бъдат интернационални. Ефирно време. Непрекъсто едностранно са дава информацията. Медиите си гледат... Вие се страхувате двама, трима или пет човека да изразяват друго мнение. Напротив, и говорите, руската пропаганда е безсмъртна. Не, вие сте безсмъртни. Евроатлантическата пропаганда. На следния принцип, всеки да си каже своята истина, вие давате възможност да се каже. Моята истина, добре, чакайте малко. Тъй като вече задълбахте в една тема, която може да продължи до утре, предаването е лимитирано все пак. Нека да погледнем какво ще правим в близките месеци в нашата държава. Виждате, че нещата не са никак Колев, приятни. Защо питате мен и генерала? Ние сме гласоподаватели. Mm-hmm. Трябва да поканете някой от спечелилите изборите да кажат. Някой политик да каже. Всяко да каже. Вие какво мислите? За мен всяко едно правителство, което бъде създадено, ще е пагубно. Е,
Не, то първо няма да е стабилно, но ще е по-добро редовно правителство, в принцип от служебното. Защото служебното правителство, в принцип е извънредно правителство. Нали, така е предвидена Конституция. А някой има ли желание в момента да управлява държавата? Има вчера изборите Борисов, нали, вчера беше категоричен, че той, така като го слушаш, на всяка цена ще направи правителство. Да направи, лошо няма. Окей. И да изкара държавата от калта, както той обещава, нали, защото те много обещаваха, той това вчера каза, всеки обещаваш преди избори, сега време да се справим. Ето да го направи това правителство. Между другото, Борисов, за него не е никакъв проблем да направи каквато искате коалиция в този парламент. Единственият проблем е да направи коалиция с реформаторите. Защото там нещата са базови. Значи, не че тези хора, като говорят ПП и ДБ, няма да подкрепят някои политики, ако те са правилно предложени. Проблемът е, че той не може да им извива ръце и едва ли не. Той да им казва с кой те трябва да направят мнозинство. Защото, знаете ли какво каза Бойко Борисов? Мисля, че беше при избори. Да. Че той, ако не контролира ситуацията, се чувства несигурен. Това знаеш какво означава? Той, за да... Ами, това означава, че той иска да контролира едва ли не и самата, да кажем, противостояща коалиция. Не може да стане това нещо. Ама добре, коалиция... Ама аз, не казвам, че, аз не казвам, че те, в това народно събрание няма да има тематични мнозинства. Ще има, най-вероятно. Но политическо мнозинство между тези, които превърнаха България в корупционна кулака и тези, които искат в крайна сметка България да стане нормална държава, нормална европейска държава, с нормално, с върховенство на закона, как да стане коалиция? Нали, дали някой... Има, обаче... На времето, след промените, помните какво беше? Бившите комунисти говореха едно, никто демократи... Те се договореха, шефте са кръва маса никто, и се никто, да кажем, представители на антикомунистически бяхме друго. После. И когато дойде царя, той искаше да прави, спомнете си, да прави помирение. За да има помирение, трябва да има покаяние. А покаяние нямаш. Той и затова нямаш и до сега помирение. И до ден днешен няма, история, да. Същата история е с ГЕРБ. За да има обединение, както иска, трябва да има покаяние. Вчера поведението на Борисов не беше признак на покаяние. Беше признак на наглост на средното, характерната над средното ниво за ГЕРБ. Аз да кажа, защото тук господин Андреев, яростен застъпник на ППДБ, а пък... Няма значение, сега той е това. Няма, естествено, аз уважавам. Аз хора, уважавам чувството мнение, за което... Много трески задялани. Но... Не съм яростен. Добре, става въпрос следното. Господин Колев, спомните да върна... Може би 7 месеца назад, пак в тук, във вашето прекрасно студио, когато беше излъчен 48-я парламент и стояхме на същата дилема, да има ли правителство, дали няма. Аз още тогава ви казах, не е пагубно е да има правителство. Какво ще кажете, обаче сега ще има ли? В този парламент. Сега, ситуацията е също, повече от същото получихме, не трябва да има правителство. Единственото задължение, което остава на новия парламент, който следва да сформира тук след броени дни, е да актуализира, т.е. да приеме бюджета за 23-та година и всички партии да не се губи време, да се чака там рулетката първи, втори, трети мандат да връчва президента, да заявят, че няма да съставят каквото и да правителство, защото то не може да състави, няма тази политическа подкрепа, а ще бъде зад кулисни игри и дърпани на конците на куклите, кукловодите ще се развихрят и да се отива на следващите избори. Но... Хубаво би било да се помисли за поправка в изборния кодекс да се примахнат хартийните бюлетини. Защото тук сме на едно мнение с него, категорично. Това не може да бъде връщане назад. Добре, защо видяхме го направи? Да, това не можах да разбера. Ще ви кажа, що го направи. И какво дигнаха с 20-30 хиляди гласа? Е, това ще да кажа. Ето зестрата на ГЕРБ, зестрата на ГЕРБ от тази хартийна коалиция с тези 20 на хиляди гласа, които дигнаха. Ми купиха ги, господин Колев, купиха ги. Купиха си изборите. Той аз не го казвам. Но... Той го каза министър на вътрешните работи. Демерджиев каза най-много, купуваха и сигнали за купуване. Има ГЕРБ и ДПС. Го казах. Какво повече да го добре, да, тази жена... А защо сте? Е много просто. Тези две партии най-дълго експлоатираха националния ресурс. И три са нещата. Две бюджета поправка в изборния кодекс, като в изборния кодекс да се примахне заплащането да не споменавам трите телевизии, да бъде безплатно и реално отразяване на всички кандидати, които са регистрирани в ЦИК. Защото какво беше във всяка една кампания и последната, която приключи. Медиите, в колаборация с политиците, анализаторите, експертите, представят възможността на народа
На него влияние избирателя, не само се... 5 до 7. Добре, аз съм съгласен, но трябва да има нещо друго. Трябва да има и прецизен подбор на хората, които се допускат до участие в изборите. Не, да. Не може да ги спреш. Ами, всякакви хора се... Ако си така посочено за да бъдеш депутат, се изисква да бъдеш български граждани и само, да не си осъждан, да не си замора. Аз ще допълня нещо. То хубаво това, което говорим за хартиената бюлетина, тук се говорим вече в научно-фантастичен план. Това не може да стане пред тези хора, пред това мнозинство. Да, категорично това не може да стане. Няма да стане. Да предложим и друго. Като ще решат да правят нещо сериозно и да има проекция по-далечно бъдеще, да махнат длъжността главен прокурор. Това е поне конституционна промяна. За това се говори от... Ами да, тя е най-безболезната конституционна промяна. Аз съм говорил с хора, които разбират, казаха, това е най-безболезната, решава всички ти въпроси. Тя, такава длъжност, тя не е имала България като държава, то 47-ма година се е появила тази длъжност. Махат главен прокурор, защото аз казвам друго хубаво. Искаме да реформираме прокуратурата, искаме да направим главния прокурор да бъде контролируем, да има контрол върху него. Хубаво. Представете си фантастичната ситуация, махаме Гешев, защото няма. Не мога да го махнем Гешев. Да. Кой ще стане на мястото на Гешев? Дайте ми един прокурор, някой който... Някой удобен пък на ПП и ДБ. Да, глупости. Как глупости? ПП и ДБ, нямат един прокурор. Това ще са някой... Това е много мечта това. Значи в момента прокуратурата има страшно много хора свързани, прокурори свързани с ДПС, с ГЕРБ, малко с БСП, по-малко. Но това са статуквото, това е така наречените стабилни партии, партии на стабилната държава, така да я накажем. Искам да ви помоля. Тези партии са създали онази база в прокуратурата, която ще е следващия главен прокурор, а той ще бъде същия като Гешев. Как един кандидат за депутат получава 10 000 преференции? Еми, с тези данни, господин Колев, с тези данни, дали са... Оправдано е тази дама да получи. С тези данни, дали се вика, всеки мъж... Всеки мъж харесва, ще кажа, вижка, хубава жена, така да я виждам и парламента. Хубава българка. Нали? На времето ли си спомните Чулина, как имаше Чулина в Италия, имаше голям... Тя беше депутат. Тя беше депутат, да. Ето. Що? Например, Джина Лобриджина не успя да влезе в парламента. Чулина, друго не успя. Той в тази кампания някъде мина така, то нашигали факт, че някаква дама предлагаше голи снимки, ако се агитира и подкрепят. Между другото, той въпрос си го задали и в МВР, между другото. Така, вече дай ми да казвате, че я разпроверяват, нали, как е станала тази работа. Той е доста... Интересен въпрос. Да, няма получил отговор в България. Не само тази депутатка. Има и други с пропатни примери. Има, да, но преди особено много. Добре, хубаво. Говориме кой спечелил, кой не спечелил. Какво ще правим от тук нататък? Никой не говори. Какви закони трябва да се приемат? Какви срокове? Какво? Значи, той има няколко, според мен, има няколко така важни неща. Първо, трябва да осигурим тези 20 на закона, които биха ни дали да се ползват парите по плана за възстановяване и развитие. Ли ние сме най-бедната държава в Европа, единствената, която не е взела и лев от този план. Аз поне не знам да сме взели. Няма, да. Така. Значи, това е много важно, защото ние сега да кажем, харчим, пък това са няколко милиарда. Колко 10 милиарда ли са, 12 ли са, колко са там някъде лева. Някъде, да, за там някъде става дума. Това е много важно. След това, като виждаме какви са проблемите държавата, ето, един от тези закони да бъде да се обвинят за конституционна промяна. Не да приемат закон за изменение на някои от законите със съдебната власт. Конституционна промяна. Да знае, че като се направи, няма повече мърдане. Това е важна стъпка. След това, много важно да заявим своята още един път проевропейска и проатлантическа ориентация и да гласуваме отново да бъдат изпратени боеприпаси на Украина. Защото има снаряди 133 мм. За кое? Снаряди. 152 мм. Не, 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 133. Сега им изтичал срока на утилизация. Да 120 мм и 152 мм. Тези боеприпаси да бъдат пратени на братски украински народ, за да се справи с агресията на Путин. За да се превръща в корбан ли, господин Андреев? Моля ви се сега. Ни с вас се говори. Не, няма какво да... Началото на Втората световна война, Втората световна война, аз мога да ви кажа, че Хитлер е нападнал Сталин, за да не падне, за да не го нападне Сталин. Ви това казах. Сега. Еми, със същата работа значи... е. Те неща, да не се връщаме назад в историята, защото и цар Борис е изпратил Лежа, заговорихте, открих и новината за плана за възстановяване. Това е най-важното, според мен. Да. Много, следващите пари от плана... Разбира се,
да направят бюджет. Сам. Да, бюджет зависи да от 12-те закона, които стоят и чакат 12, да бъдат да. Приети. Да. Докато той не ги приеме парламента, няма да подадем точно следващо така. Искане за плащане. И това е много правилно решение на правителството на Кирил, защото той го реши така и така го представи, да. Защото досякато получавахме толкова много европейски помощи, къде отидах? Отидаха в едни олигархични, огромни, корпоративни, картелни образования. Някой казва, защо в България е имало по-голяма инфлация от Европа? Много просто. Защото България, казваме, че има пазарна икономика, а всъщност не имаме картели и монополи. Ето, гледайте сега, гледайте сега тази комисия за защита на конкуренцията. Тя се събуди от литургичен сън. Ми трябва да им кажем защото... добро утро, господа, да, от комисията. Утро, но тя целта е съвсем друга. Да подготви сега и нови парамет да национализира Нефтохима. Не, не, той няма да го национализира. Как той, няма да го национализира? Той ще го упра... ще... Значи Нефтохима може ще да... Ще го вземе под да... особен надзор. Така, да, да, точно но така. Но става въпрос... Вие знаете ли, господин генерал, 2004 година какво направи Румъния с, с тяхния Лукойл? Значи глобиха ги 250 милиона евро за същите схеми, които да. Бяха в България. А сега ги глобиха 190... Сега ги глобиха, ама знаете ли, групата за натиск, да се похвала малко, групата за натиск 2015 година, това бях аз, Петър Славов и Мартин Димитров. Да. Бяхме ни отделни самостоятелни бойни единици. Да. Така, така. Ние поискахме тогава вохни. От министъра на финансите, сега част от списъка Магницки, господин Влади Владислав Горанов, да ни даде информация каква част от българските данъчни складови за горива са собственост на Лукойл. Той отказа, защото видите ли, това било според него тогава, това било данъчна тайна. Ма ние не искаме да знаем кой склад колко гориво, искаме да знаем кой е мой собственик. Той отказа, да. Ние го осъдихме по закона за достъп до обществена информация. Осъдихме министерство, не, го има министерство на финансите и те ни дадах 2015. Циклите бяха 86, мисля, че за бензин и 92% от всички складове за дизел. Тогава още. Комисията за защита на конкуренцията мълчеше. Нея нямаше. Бойко Борисов не даваше дума да се обели от неговата партия по отношение на Лукойл. Нещо повече, Бог да го прости, Ваня Танов, който беше частен, а честен човек. Той има покани един ден, господин Андреев. Само вика, вашата група мога да внесе моите предложения за Лукойл, за контролните уреди. Ние ги внесахме и на Мартин след един месец му отрязаха спирачки. Това е факт. Сега. Той и една година, и нас, и един месец го охраняваше. Хубаво сте предприели тези действия преди 10 да. Години почти. Що не сте питали, па кой продаде Нефтохим на руснаците? Е, то е ясно кой е Костов. Кой? Е, Костов кой да го продаде. Еми, аз знам кой го продаде и той за спешни цени. Е, това голяма... Вкарваш вълка в кошарата и в довечерто е велик диск шагнете да се между другото, винаги съм твърдял, защото Костов излезна в едно свое интервю и каза следното, че това била перфектна пазарна сделка. Да. Сега, моите уважения как към ти? Костов, той е интелигентен Балкан. Човек. Само че трябва да знаем, че има два типа сделки. Едни са пазарни, те се подценяват на пазарните закони, другите са геостратегически. Да. Когато си решил да ставаш част от свободния свят, ти нямаш право да дадеш Нефтохим на Лукойл. Още повече, че Нефтохим беше естествен монопол. Да. И какво стана? Естествени държавни монополи. Горивата, спирта, И цигарите минаха в частни ръце БГА, и Балкан. Създадаха тези собственици. Те създадаха, базата, те създадаха базата на българската олигархия и на българската ендемична ми корупция. Тогава, не сме мълчали, винаги сме говорили тези неща. Сега, говоря по едно време. Като... А колкото до плана за възстановяване и устойчивост, какво се направи? Ще изгоним другите да сложим нашите хора в веригата. Е, има го и този момент, аз съм сигурен. Сега, момента, ето го, понеже... Милиона, където са предвидени за купуване на акумулаторни батерии. Да ви кажа честно, там е неясно като... Еми, той на мен ми не е, но са предвидени средства. Милиарди, парите, следващото плащане е за 724 милиона евро. Ако го изтървем? Еми, то зависи от не, нас. Не, то няма да ги изтървем, но се забавя назад във времето. Ма то... Запред във времето се забавя. Аз смятам, че може... Той няма времеви график. До... Има една хубава скъпани чадо мандал от клопа. Да, да, да. Така. Един въпрос, адресиран към генерала специално. Вчера това Конституционния съд реши, че в България няма да има военно обучение за младите хора. Сега. Малка поправка искам да направя. Значи, имаше запитване да. Края на януари, последната седмица, тогавашния ден сряда, когато да. Редовна сесия на правителството, прави това запитване до Конституционния съд. Задължил да разтълкува Конституцията. Да даде конституционно тълкуване да.
под каква форма е възможно да се извърши военно обучение и подготовка на онази част от населението, които попадат в категорията запасни, mm-hmm. а не в средния курс на обучение. Това обучение в средния курс е още от 2012 година. Но реално не се провеждаш. Сега вече са изготвили програма, която се мина на подписи на взаимодействие между Министерството на отбраната и Министерството на отбраната. Да, благодаря. Това, защото Конституцията, сега да не си спомням кой член, е посочено, че защитата на отечеството е въпрос на дълг и чест на всеки български гражданин. И той, за да се гарантира, знаете, 2008 година няма редовна армия. Господин Андреев, служба. Кога очаквате да имаме правителство? То път няма много да се протакат нещата. Той президентът каза, до края че няма да... Април, ако стане, стане. Ако не, няма да стане. Не, до края на април няма как да стане. Е, първо се на май. Айде. Като падне първият мандат, не са осъществи. Да, първият мандат да вече може да кажем, като мини първият мандат. Сега чувам най-различни такива интересни, да кажем, конспиративни на този етап. Това, че едва ли не ИТН ще дадат на него третия мандат, пък те там ще ли да издигнат някакъв кабинет, такъв експертен, пък други ще ли да го... Което не е невъзможно като конструкция. Mm-hmm. Нали, при всички случаи само едно мога да кажа. Първо, ако има правителството, няма да е коалиционно, няма да видим лидери седнали на маса, подписали коалиционно споразумение, няма да видим политически, ярки политически лица в този кабинет. Най-вероятно кабинет ще бъде, както много други анализатори го казват, експертен, технически и така нататък. Това е единствената така тясна пътечка, по която може да се намери нещо като мнозинство в този парламент. Абе, ще продължи народа да страда. Благодаря ви, благодаря ви за днешното гостуване. Такова управлението. Да.